Здравейте, хора! Днес сме в Roblox и забелязвам, че има нещо ново. Искам много да разбера какво прави това. Затова пишете в коментарите за какво се използва, защото аз съм невнимателен. Но мисля, че вие си го знаете това. Затова искам да ви покажа моята градина отвътре как изглежда. Ето, ябълки. Пулю. Ябълки. Телевизор. И разни глупости. Голяма палма, на която не мога да се кача. Да, пробвал съм много пъти да се кача. Не може. Така. Кътчето ми за отдих и почивка. Да. Това е моята градина, скучна. Както ми забелязвате, парите са ми около 93 милиона. Един пичага ми гифна едно нещо. Дай да видим какво има тук сега. Просто ти, ако може да ми кажете какво е това последното, ще съм ви благодарен. Сега да видим какво има в шопа. Лейка. Не съм доволен. Отиваме да видиме. Опа, отиваме да видим. След 49 секунди. Окей. И да му гифнем едно нещо. Дай да му гифнем драконовия ми път. Сега. Ела. Ого. Така. Включваме.